наречен Дявол. Той не е както обикновените модове Дявол, просто е формиран върху играта Дявол и е направен в CS мод. Играта е много интересна, има левели, чудовища, също може да дигате невероятни магии. Има декстерити, което ви помага за слагане на оръжия, стрендж, което ви помага да биете повече демидж и виталити също, което ви помага да дигате повече хелт. Енерджито се използва за маната при използването на скил. Ето както сега ще ви покажа, това са някои от чудовищата. При мен малко лагва, но все едно. Ето това са скиловете, някои са дигнати, 20 лева е макса. Какво ще ви покажа? Това е боса. Той, ако нещо съм изпуснал, може да допълниш. Не. И сега ще ви покажа главно чудовищата. Сега ще отидем първата ни спирка ще бъде паяц. Ето сега ще използвам един скил, за да се придвижа. Има един много тъп човек сървър. Не е много тъп, много слаб. Ето сега ще ви покажа даже някои контроли. Ето с M1 си дигате скиловете, ето Dexterity, Strength, Vitality и Energy. Така, с M2, след като дигнете лево ви дават 5 точки. M2 ето ги скиловете. M3 е за вашият стат. 4 е да изберете нов играч. После ще ви го покажа преди да свърши клипа. 5 е да видите кои левели са. Ето вижте колко е слаб. Той е само 72 левел, той е пълен много. Така, M6 се използва. Ето, виждате, защото той не го уби, значи... Аз съм по-сапел от него. Така, ето първото, сваляте айтеми, ето, чак. Вижте само от колко HP, за съжаление, на колко станахме. Ето, само 295 от 1000 и няколко. Ето сега ще насложим всичко, разбира се, защото иначе няма да сме много силни. Ще ни килва и първи левел. Така, ето това са айтемите. Ето M6-2 е за използване на почнаките, тъй като аз няма да мога да ви покажа. И сега е това. Така, първо ще преминем към паяците. Ето едно крокодилче. Така, ето това са паяците. Главно се бият в първи левел. И след това може да биете нещо друго. Ето, вижте колко лесно принцип аз ги убивам, но това е различно. Така, след това ще минем на крокодилите. Ето направя. Ето тук долу с крокодилите, вижте ги. И тях ги ланшотвам, нормално. Ето това са. Не дава толкова много XP, но ако ви се падне бъгът, който може да паднат, може да ви даде двойно XP и двойно пари. Това са кученцата, аз така ги наричам, еднооките кученца. Ето хоп. Ето те се разхождат някъде и другаде. Боса ме изклами. Добре, Тони, радвам се. А може се разярил? Я да видим колко се разярил, явно е този на ярд. Не. Добре, едно. Ето сега да ще покажа боса. Боса го биете когато взимате демидж от над 50-60, най-много 70. Не искам да се впукам, но половината... ето кутийка, това са хубавите боксове, което може да ви даде всичко. Добре, хубава подигравка, 100 XP. Ето това са зомбитата. Аз най-ги обичам, защото ги ланшотвам и ми дават много пари. Ето това е бъгът, вижте като падне, дава двойно XP. И двойно пари. Не искам да се впукам, на половината чудовище ги ланшотвам, нали Тони? Той завижда. Ей! Така, ето сега тук има два боса, някои мапови имат дори повече, ето вижте Тони как ще го килна сега, гледай. Опа. Ето, вижте Тони направи наут, като да си махне героя. Сега така ще ви покажа. М4, ето. И може да изберете нов герой. Може да направите нов. Ето. Аз имам от всеки. Може да изберете играч. Ето имам Sorcerer 82, Necromancer 21, Paladin 24, Assassin, който играе Тони 70, по-силен от неговия. Druid 11, моят любим играч Barbarian 83 и Amazon 19. Така ще изберем Барберена. Също има и да изтриете, дали да изтриете героя. Аз не искам да рискувам да ви показвам, защото си ми е много скъп мой герой. Ето това е честа. От тук закупувате полшанките, от тук айтемите. Blue, Buy, Sell, Repair, всичко. Тони, само да ти кажа, не забравяй да си погледни си айтемите, защото ако се изхабият напълно, те изчезват.
Така, забравя да ви покажа огнените. Те са много гадни в принцип, но мен не ме е страх от тях. Ето те стрелят огън. Но за радост имам повече. Това са ужасните роботи. Те могат да ме килнат като нищо. С M61 си избирате айтемите да ги сложите, а с M62 си използвате прошенки. За поправка вече го казах, но добре, че се намесим. Тогава това, вижте как ме стреля, че умра. С M2 си апгрейдвате Ама аз ще магиите избягам, няма да ме подмонат. и това е. Дори ето забрави, ето още едни огнени. При тях си изпробвам уменията да бягам от топките. Сега ще видите. Само този бой да ми не види пречка, ето. Тук си някакъв път ме отсърдате ми. Главно това е дяволото. Сега ще ви покажем също функция за дуел. Хайде, Тони, ще бъдеш ли моята марионетка за побеждаване? Ей! Тони, на 529 килта. Едва ли ще загубя? Аз съм на 300. Спокойно. Как няма дуели на този мап? Ние сме играли на този мап. За жалост няма да ви покажем, ако правим втори клип. Може да ви покажем как се прави. Тони, хайде да им покажем една битка. Доки още един път после да избегам да свършим. Главно сега ще ви покажа скиловете си, само да си купа полшанки. Ето ще ви покажа. Лесно е. Ето я. Си най-големият на опата игра има 90 всички, които го смахват. Нормално, защото са 99. Ето може да се насладите на гледката пред мен на камерата. Ето това са, ето минор мана и още една. На барберане не съм слагал толкова много мана, защото бие много демидж. Хайде, Тони, да те видим. Абе, аз съм над боса. Аз съм в него. Ама знаеш какво е ганото там? Че като пилне и те цели. Но супер. Хайде, лайта ме, Тони. Дай, победиме се. Тони, сега няма да ме биеш, после ще направим една битка. Искам да си покажа скилът, ела. Това е първи ми. Warcry. Ето вижте. Това е 115 Z. Това е... Не знам точно как се произнася, съжалявам. Whirlwind. Ето това, като съм стоя до Тони, вижте, взимам от хел, даже го убих. Може с нея можеш да летиш. Добре, моята любима атака Whip Attack. Сега ще ви кажа какво става. Хайде, Тони, ела, бъди марионетка. Още малко. Няма да стана по-млад. Дори съм на 324 хел. После ще направим една битка на толкова, колкото съм. Но не ме килвай сега. Ще килна. Стой на място, спри. Тони. Ето това е главно скила. Скача и взима 220. Ето. И това е последния скил Берсерк, който вижте какво става, когато стоя до него. Ето, то увеличава демидж. От общо 200, той може да си каже, че ето Берсерк был 255 демидж, но не дава точно толкова. За радост. Хайде, Тони, ела да ме килнеш. Битка! Ето, както виждате, пак победих, но няма да опитвам. Ела ми бе, Васил, на толкова хил не можеш да ставаш. Виж, тази се хил. Нормалното е. Не правя като... Пасивец с действие. Не правя като нубчета, като теб, да се връщам да се хилна. Да видите, Вижда хора не правят като само да бегате от битки, много бе. Главно ето това е дявол. В следващия ни клип може да ви покажем. Той не чака, че малко ми лагва и не те вижда. Вижте го как бяга страхливото кота. На колко се стаи? Не само на 414. Трябваше да съм на 600. Ама ти си е 1200, така че това си е добре. Не, ако ми не лагваше, то ни на колко щях. Добре, главно това е дявол. Дано ви е харесал клипа. Абонирайте се за мен. Ако трябва, ще ви поставим акаунта на Тони. И скайпа ми. Скайпът му, което мисля, че е излишно. И дори имам един акаунт, който може да ви го дам, ако проявите интерес към тази игра. Дано не съм забравил да ви покажа нещо, доколкото ми всичко съм показал. Това беше от нас. Лайквате, коментирайте, абонирайте се и...